Ето го и Тенерифе от най-високата точка. Тук наоколо. Тенерифе заедно с Лос Кристианос и селата, които са малко по-нагоре в планината. Това е компактно видео на всичко, което може да се види от тази височина. Прекрасно местенце, Тенерифе. Най-големия остров в Атлантическия океан срещу Марокко от групата Канарски острови. 26 ноември 2015 година.